Здравейте, аз съм Шарох Хексмен е Котсто и добре дошли в днешният епизод. Както сте видяли от заглавието, ще играем една доста интересна страшна игричка. На име Midnight. Само по звука в менюто вече започвам да се притеснявам, не знам за вас. Преди да започнем, ако не успеем да довършим играта и желаете да има втори епизод, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Да ви напомня, че днес съм нажила в Facebook страницата ми, като за първи път ще правим нокията в ролплея. Само не мога да ви кажа точно в колко часа ще започна, защото малко закъснях по графика. И може да започна и в 18.00 или в 17.00. Просто следете Facebook страницата ми. А сега, да започваме! Константинус! Ари бе, какво направи бе? Айде! Започваме! Така! Нямаме предистория! Аз се събуждаме в клиника, брат! На 15 кръв. Окей. Интересно. Не виждам никъде да има фенерче. А! Фенерче. Мога да го разгледам. Абе, да си го взема. Така. А, има и батерия! И да не влезам в някаква стая, бе, има някакви решетки. Ама има и триони! Това повече ме притеснява! Чакай, тук има нещо. Батерия! Ох, добре! Е, бати клиниката, брат, тук са приемали пациенти, са ги усъкатявали, повече повече. Нали? Е, врата имаш, имаш врата. Чакай, това дали... Аха, не са плащали тока маняците. Така. Отваряме. Тук мисля, че... Аха. Имаме нови objectives. Трябва да намеря как да си възстановя кръвта. И да разследвам града. Сигурно някакви медикаменти. Какъв град бе? То това е чисто село. Киру. Мисля, тия роботи, брат. Това мястът на роботи, бе. Да, мога да скачам. Брат, мразя кукли! Бубис! Някой правил нещо на тия кукли. Бубис! Ходи аз стисна да пуснем лекце, може да се възстановя. Чакай, бутам се в някаква врата. Добре де. Там мига това, дали да отида? Тия движат ли се? Влизай тук, влизай. Здравей, маняк. Ще вляза да те ограбя. Имаме кафенце от старите телефони. Гъба, Спонджбоб. Така. Мога да го отворя това. Празно е. Ужас. Тъмън ще искам да обера къща и ще е празна. Намерих нещо, батерия. Така. Паяжина, тук е бил Спайдърмен. Така. Това музиката стана по-силна. Брат, този звук ми напомня на началото на Югио. Там, с фараоните. Кво става, бе, човек? Не беше добра идея да плеща. Аз чакай, не те чувам, трябва да увелича. Стои. Така. Тази къща, е закована. Това е по-скоро барака. Здравейте, пичове! Няма да ви притеснявам. Сега прям... гледам цял живот, никой не ги е притеснявал и така си останали. Това си мръзна главата, брат! Това си мърда и ръцете. Ужас. Я влизай му на би два чука на това. Откъде? Той е заключена е вратата. Не бати, бати, това значи си живее вътре сам. Ох, чакай, тоя! О! Тук са се наредили като... за знаеш какво. Това е някакво дидже, чакай малко, това по-скоро са деца! Коце? Това реве? Или град на криница, не знам. Майко, чакай. Къде е входната врата? Да, виждам. Няма ли как да...
Мога да вляза. И сега в тази вана има кръв. Еми... Няма кръв. Да. А, фенера ми изгасна, чай да презаредим. Трябва да намеря батерии. Ми те, ако слушат батериите, какво правим? Еми не знам. Салям алейкум. Тук има вар, дай поне дял. А те, той звънец ми изкара акъла. Има някакъв графит. 911. Ще вдигна! Ало! Hello. Welcome. Welcome to Brooding. Whether you chose it for yourself or it was chosen for you, it is the best city left. I think so highly of Brooding that I decided to locate my lab here in the mountains. I am proud to call Brooding my home. You have a unique opportunity to try out a new vaccine to improve all your performance. Make yourselves comfortable. Wait your turn. И аз до тия са вакцинирани. Good care of you. It's safe here. It's safe here. Аха. Ето какво става в бъдещето. All the best. Kind regards. Brooding Laboratory. Да, да. Само няма да вляза в тази лаборатория. Той не се разбира, по-добре да го изключа. Ох, от стари телки. Коц, ти си малък, ако не ги знаеш. И телки, бе, брат. Елки, елки. Е, имам елка даже така, лад. А! Old chest. Ми той е скатинарто, не мога го отвори. Мога! Трябва да разберем ето кода. Еми, виж тук, някакви листове. Ето, виж, ето къде ще е кода. Успех да разчетеш. Ето е. О, не, няма кой да го чете това. Това никъде няма код. Да, я за това гледам. Ето го! 173. Къде го видя, бе? А! Ето да. Го, the code drawer. 173. Кодто е наблюдателен. Така. Е, не, просто погледнах от най-отдолу и той беше най-долу. Едно. Седем. Ето. Девет на карта! Ясно? Взимам я. Отиваме на пазара, не забравяш, че е черен петък днеска. Така. А, изписа ми нещо. Карта има 100 000. Трябва да намеря изхода до някакъв Power Station. Ама преди това трябва да се хилна някъде. Какво? Какво? Остана, бе. Маняк не знам. Маняк не знам. Електрическо табло ли беше, не? Да. Ау. Чакайте, май всичките манекени изчезнаха. Я го виждам вътре дали е тук. Чакай малко. Изгасна ми фенера. Чакай, това ще няма прозорца, ти в коя сграда беше преди това. Чакай малко. Изчезнаха. Нямаше го, нямаше го. О, не. Няма ги всичките манекени. А! Инвалида е тука! Е, инвалида той ще е тука. Мърда се! А, откъде да си намеря кръв и... Е, тук е цвети сигурно. Чакай, то ме наблюдава май. Коце? Тя се появяват! Май! Нищо не виждам! Тук няма такива, нали? Бан! Ага, няма такива. Медицин! Така. Ето хилни са. Юз. Така. Ето на 55. Тук имаш още нещо да взема. Май. Това дабва май. Здравей. Батерия. Ето лампа. Здравей. Сочи натам. Не бе, той сочи. Крипи. Не мога да вляза по това. Демит.
Това бутилка алкохол ли е? А, не. Чакай са. Ето на там има светлина и тук горе има някаква врата. Ама няма стълби за тази врата. Виждаш ли го? Добей да. Мале, ако се бях сетил, можех да я включа на VR та... Ключ! Ко стана? О! Маняки кус! Хелло! Хелло! Крипи! Помощ! Брат, това ако бях включил VR-а, до сега да бях напълнил гащите. Така. Преси си брат някой, че представя да те докосне ти направя като ми шляпаш един. Кот то сочи на там. То сочи също. Стой малко. Музиката спря, това не ми харесва. Е, пак почна. Чакай, тук бяхме. Мисля, че колкото повече напред се приближаваш, толкова по-силно става. Ехо? Само тук не сме били май. Я виж, че това контейнер. Това е кола обърната, на изхода. Според мен тия са я обърнали. О! What the? Пред тебе, пред тебе, пред тебе! На улицата! Виждаш ли го? Видях. А, тъй, това. Holy shit. Psst. Това ти наби един нокаут. А, свали ми кръв! Той да не ти предсака вижда това, бе. Почна да виждаш по-размазано. А. А. Пока ти забирим циганчки с шамар на правата свали целия. Чакай, защо? Той е с убийството ли върви крашването? Мисля, че бъгна играта и до сега никога тоя бот не е убил никой, само те буби. Йоми ги. Зади, бе. А. Почна да работи един монитор май. Да, ето. Крак! Тя вратата отзад се заключи, май не мога бягаш. И сега? Не знам. Не можеш да включиш и другите монитори по някакви. Нещо стана. Котите излизат! Как ще излизат, бе? Бутат вратата! Ай, какво стана, е? Ето някакъв... ето е. Ето! Виждаш? Да отида ли? Да. Ако ми забиеш шамар, ще те убия. То колега са го затворили тука. Да. Флашлайт. Готово, намерихме батерия. Чай само да го спра, докато... използваме това. И... сочи на... на там. Да, бе. Това там къде обаче? А... коце? Да. А, хелло. Така. Това е? Нямаме прогрес. Той да към тебе май, а не. Не. Чакай го на мен, чакай го на мини, минийте. Пак ти извън земния изрод. А, че, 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 той е мутира, брат! Има някой вътре между жилто, стака, ще имаш някой. Не би трябва това да е изхода. Имаше... мисъл. Еба, изхода, бе, брат.
А. Страшно изход. Така. Това не е изхода обаче. Ето, стълбите, стълбите. Ние май отидохме в лабораторията, знаеш ли? А, брат, ти оти на някакво батишано място, тук. Само и от тука няма да тръгна да бягам! Майко мила, тук има толкова много желязо, че... Така, минаваме по тръбата. То ще ми... А... Това го помислих за левитираща тръба. Трябва да отворим това. Ти карти трябва да намерим. Три. О, не... Оглеждай се. Маняк! Джампскер отново, сигурно. Батерии, добре. Айде две батерии, айде взимай. Е, поне са ни заредили с батерии тука. О, не. Еми хора, тези кейкарти ще ги намерим следващия път. Надявам се епизодът да ви е харесал и да искате с нетърпение следващата част, предполагам, и финална. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.